Оля, какво се смееш? Аз ви казах, че е загубена кауза. Гледай се, пропаднала. За нищо не ставаш вече. Ти добре ли си? Какво падна тавана ли? Главата ти ли падна? От раменете? Дай ми алкохол! Бог не пази Господ! Най го! Ти ли си? От много време не сме се виждали, но какъв е? Да успявам повече! Да. Трябва ми алкохол! Нямам! А мога ли да ти помогна с алкохола? С проблема ти. Ти да успявам повече! Аз нямам проблем. Какъв ми е проблема? Ти да успявам повече! Аз нямам проблем с пиенето. Добре, но може ли поне да пробваш? Може да се тръгнеш когато си искаш. Обещавам ти, няма да те насилват да стоиш там. Просто за да пробваш. Бяхме много близки, когато бяхме в групата. Дай, всичко се промени. Той си, сама в твоята група и си. Само да пробваш. Горява. Няма даже нужда да е седмица. Ден. Ден? Ден. Може да пробвам. Да. Хайде. За старите времена. Добър ден! Как си Здравей. днес? Спи ми се. Аха. Тук съм да попитам няколко въпроса, да се опознаем, да разберем какви са ти проблемите. От колко време казваш, че си тук? Тази вечер Аха. И какъв беше проблема? Защо влезе? казаха ми, че имам проблем с алкохола. Аха. Едва ли е така, но окей. Мгм. А от кога имате такъв проблем? Ако се сещате. Че? Не. Хм. Какво ви доведе до тук? Какви са някакви спомени, някоя травма, която е допринесла до превишената употреба на алкохол? Никак. От кога почнахте да пиете? За нищо не ставам вече. И какво стана преди тази година?
крайно удивена. Това момиче наистина трябва да го махнем от нашата група, защото ще ни съсипе, разбирате ли? Това беше важно представление и сега го плеска за нищо отново. От него зависеше половината ни кариера. Колко спонсори имахме? Ама хора, айде да дадем още един шанс. Това е една грешка. Няма да ни се сипят целите животи. Ще ни съсипе цялата кариера. И какво е една кариера? Само веднъж живее. Ти добре ли си, бе? Какво падна, тавана ли? Главата ти ли падна? От раменете? Това беше за 500 хиляди лева. Аз помогнах да се. И го изгори. Да бяха помогнали да го изгорим поне. Да ни беше казала като го помогне. Всичките ми пари отидоха за това. Моите също. Тогава защо го изгори? Исках, подпинах малко повече и ти да успееш повече. Аз се защитавах пред тях, но вече не може. Аз ви казах, че е загубена кауза. Гледай се! Пропаднала! За нищо не ставаш вече. И се смееш. Как смееш? Това е нашата кариера. Ние сме група. Ние сме едно. Вече Обаче не сме. Да, моля. Да, чури. Не може да ме изгоните. А не можем си, лидер. Напускаме ние тогава. Чао. Стой си сама в твоята група и си пей на горялата стена. Нищо. Ясно. Каква ви е професията? Трябва да изляза от тук. Да.
Не искам. Подслони храната си. За това съм тук. Ами, има един зелен заек. Не даваш? Много хубава работа. Скоро ще помогна. Разбираш ли? Да? Ами, добър ти час. Добре. Благодаря ви. Това си ти, бе. Какво искаш? Знаете ли къде мога да намеря място, на което отседна за нощта? Какво говориш, бе? Хотел ли искаш? Хостел? Някой ще се беше, бе, какво? Питах ви въпрос. Трябва да ми отговорите. Така е редно. Ей, там среща има един пропаднящ. Сигурно ще искаш. Не само пари. Моля? Ти да не искаш нещо? Виждам те малко, че си от тея хора. Знаеш ли това? какво е това? Швърка са. За безкрайна енергия. Виждам, че нямаш много сега. Доста да е. Стои, направо ще се живи. Направо ще се живи. Казвам ти. Какво трябва да направя с това? Слизи. Правиш го на линии. Ей си ми картички. Вземате едно лище. И мисля. Безкрайна енергия. Обаче, колко кеки имаш сега? Добре, пари нямаш. Ето с коронка, ако ми дадеш. Ще го дам това нещо. Не мога. Добре, какво предлагаш? Герданчета, нещо, примерно. Всичко вземам. Стига да е нещо всяко. А после, нали, като искаш, пак ще ви дадеш някакви пари. Къде е, бе, курва, ти не словейко ще ти пратя, ей! Ей, мръсна тук, ей, ще ти помайката. There is a castle on a cloud. I like to go there in my sleep. Aren't any floors for me to swim? Not in my castle on a cloud. There is a room that's full of toys. There are 100 boys and girls. Nobody shouts or talks too loud. Not in my castle on a cloud. There is a lady all in white, holds me in
place where no one's lost. I know a place where no one cries. Crying at all is not allowed. Not in my castle on a cloud. Now look who's here! The little madam herself! Pretending once again she's been so awfully good. Better not let me catch you slacking. Better not catch more eye. Turn around and Frank, your mother sends me. What's that going to buy? Now take that pail, my little mademoiselle, and go and draw some water from the well. We should have never taken you in the first place. How stupid the things we do. Like mother, like daughter, the scum of the street. Still there ever? Your tears will do you no good. I told you fetch some water from the well in the wood. Please do not send me out alone. Not in the darkness on my own. Enough of that! Or I'll forget to be nice. You heard me ask for something and I never asked twice. I look at them, and I feel nothing. I hear them scream, and I feel nothing. I watch them bleed, and I feel nothing. For they deserve it. I hold them down, and I feel nothing. I stop their mouths, and I feel nothing. I see them die, I make them die, and I feel nothing. For they deserve it. I don't know why I haven't killed her. I don't know why she hasn't killed me. There is a voice inside me telling me I should. My time is up to time. She's just the same as all the others. I cannot leave them because of them. I'm stronger now than when I came. My God, it sickens me to touch her. I could get my hands free. And yet, my pulse, it quickens only I as I do. Let's play our game. I tried to run. Where would you go? I'll tell someone. Who do you know? Come now, you're cleverer than that. I'd find you in 5 seconds flat. I'd use the key. And would you get it? Someday you'll see. Is that a threat there? Now she's fine, close her eyes. I wonder why she never cries. There's something keeping her alive, something that I can bottle up. She should be dead by now with everything I've done to her. I've given her the strongest dose of all these whores. She's had the most. She should be underneath the ground, but she's alive. I am the savior of this world. For this I've killed 1,000 girls, but every time I watch one die, I'm thinking only of the first one. The first one, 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 the first one. She is the clothes
this thing I have to a companion. Yet I look at her, and I feel nothing. Знам, че малко прибързано. Това е история на пират, капитан, който преди малко кораблекрушираха на този плаж. Сега ще ви оставя да разберете сами кой е нашия герой. Капитане, не можеш да плуваш. И кремиш хрупкаво изпечена класическа питка. Изберете соса за своя мистер Биф, кетчуп, майонеза или горчица, а за максималистите може и от всички. Тук се чува много. Ще се включи аз, за да му е погадно на който прави субтитрите.
Добър ден! Здравейте, желаете? Желая вас. Госпожо, няма да се получи тази работа. Защо? Аз съм на другия бряг. От другия бряг съм, да. Плувам на другата страна. Разбирате ли? Моля? Аха. Много сте хубава, ама... Някой ги търси отзад. За вас какво ще бъде? Ами, не знам, чудех се, дали не може да излезем някой път. Ами, разбира се, да, защо не? Искате ли ми номера? Може да. Я махна само. Нещо... Много хубави коси имате. Така е? Да. Аз много си съдържам косата с такива прекрасни хора като вас. Много се радвам. И сега ще ви дам. Малко. Абе, няма право да си дайте ръката да ви спиша напред. Готово, мерси много. Моля. Ставаш за нищо. Нямаш врати на кораба. Една врата не можеш да отвориш. Ага. И какво беше това вътре? Кое? Ще ти върша работата? Давай! Алкохол! Алкохол! Колко ви чакат! Какво е това, бе? Къде? Ти за тези парцели? Къде е алкохола? Къде е алкохола, жена? Не знам! Не знаеш. Не знаеш. Не знам! Много добре знаеш. Тя го е изпила! Тук си изглеждам на пияна! Ти си го разпял. Да, аз го направих. И какво? И какво ще ми направиш? Говорите! Това не е цял ден говори след нас. Капитана е луд! Ти си го да не би те да се ни спи алкохола. Да, не знам за алкохола, обаче цял ден ги слушам, върват след нас и говорят някакви работи. Капитане, има някой зад вас? Да, подиграваме се за кораба, подиграваме се за Не това, бих за го онова, нарекла алкохола подигравка. Няма да ми вземеш. Аз само ще разказвам историята. Капитане! Капитане! Кой искаш, бе? Виждаш ли, че има да важен разговор? Ако те от тук не са магнат, оставаме без алкохол, разбирате ли? Знаеш ли за какво ти говоря, бе? Защо сега спиш? О, не те е срам, мизерници! Алкохол. Това не е алкохол, бе! За какво ми го даваш това? Мали! Аз опитвах се да те предупредя. Какво е това, бе? Капитане, къде сме? Не знам. Мале, тия... Аз ви казах! Какво ми каза? Че онзи, какъвто и да е пират, ще да ми направи нещо. И ми направи! За кой говориш? Докато ти говориш за твоите шизофрении, аз трябваше да се бия. Ага, да. Пазих ни колкото можах, но той ме наби. Как можа да не предпазиш екипажа си? Какъв капитан си? Духовете ни откраднаха алкохола. Ти шизофрения ли получи? Толкова ли силно те цапна този? Не мога да се разправям с теб. Това е по твоя вина, Значи, ще ни развържеш. Ще те развържа. Обаче ще ти коства. Добре. Имаш сделка. Той не знае как да връзва. Ага. Да. Какво е това, бе?
художник. Имаме голям проблем с теб. Кой? Ти не разбираш. Естествено. Натам. Добре. Там има къща. Там къща. Ага. И какво от това? Ами... Ако има къща, значи има мазе. Ага. Ако има мазе. Алкохол? Алкохол? Хайде, какво се бавиш? Къщата. Много тъмно. Нямат ли свещи? Няма да е алкохол, човек. Какви са тези хора? Тъжно. И какво? Не знам. Не, няма как да живеят тези хора на тъмно. Сигурно. Абе, не знам за теб, но аз искам да полегна малко. Добре. Цялото това нещо не ми повлия много добре. Някаква лампа няма ли тук, бе? Сега ще видя. Добре де. Има. На свещи е по-яко. Нали? Значи, вземи алкохола, вземи кораба, вземи екипажа, вземи курвата. Аз не съм никакъв пират вече. Виж сега, кораба не ти го открадна. Ти сам го разби. Добре. От сега нататък ще бъда пекар. Какво? Какъв пекар? Чакай! Чакай! Чакай, чакай, чакай! Rum is the power, rum is the key.
Здравей, Лин. Разбира се, че ти знам името. Аз знам всичко. Защо никой не иска да пие чай с теб? Може би не харесват чай? Може би са заети? Може би ги е страх? Да видим дали ще се сетиш сама. Има две причини. И тези причини стоят винаги зад теб. Мисля, че някой ти пречи зад кулисите. Почерпи се, Лин. Направи нещо за себе си. Все пак имаш рожден ден.
Един ден се напих, после се сбих и главата на един скъпаняк аз разбих. Един ден се напих, после се сбих и главата на един скъпаняк аз разбих. Един ден се напих, после се сбих и главата на един скъпаняк аз разбих. Един ден се напих, после се сбих и главата на един скъпаняк аз разбих. Опитвам се да стана малко преди да си легна. Историята е такава, че трябва да се стегна. Виждам ли някакъв еле пълна с носилки. Аз и моите хора пристигаме с бутилки. Всичко това кара кръвта ми да се газира. Сцени, които не си виждал и по Ал Джазира. Вървя и повръщам, понякога даже припадам. Но ставам и стъпвам се, започвам да бягам. Самолетът се запия, тъканите пеят майна бис. Когато се изгубих на летището в Сент-Луис, на 4 крака лазе някакъв неразпитван английски. Не разбирам какво ми говориш, брат, в плагони и чики джиз. Излъгах, че съм половин кореец, половина. Пари, не искам много време. Че, какво? Втори бе, нищо не ти разбирам. Казвам, че имаме много хубава работа за хора, които търсят бързи пари. Бързи, лесни пари. Ако случайно се интересувате, мога да ви оставя визитка. Знаете ли какво? Дори да не се интересувате, все пак ще ви оставя визитката. Помислете си. Сега ще ме занимават пак с глупости, брат. Какво се занимавам с такива, бе? Това мяваше някакъв иконом. Чай, какво? Какво? Трева? Наркотици? Йо, пичко, втай! Как се искаш? Да, се едно след малко искаш? Май беше за 4. Точно. Роги на кантара на всички точно. Само паричките да ми дадеш. Знаеш колко са. Благодаря. Такива като тебе най-много ги убедавам. Айде, приятно. До другия път. До другия. Ай, тук съм почти, бе. Споко, бе. Ама. Топ качество. Дано е. Пари за обувки нямаш ли, бе? Чува ли си да плаш? Стак. Къде е тая, бе? Майка ми. Къв сте, бе? Какво искаш? Бе. С тревата... Нали си я вземи? Тук трябва. Въй, маняк. Няма я, бе. Къде ми отиде тревата? Майка ми ще има. Та са штъркелите беше. Сега какво? Утре с този простак. Биг бос тоя. Какво да му кажа, бе? Ще му кажа, ще му намеря нова. Няма проблем.
Коста, Бовче, как е работата? Как е работата? Как е работата, бе? Парите. Виж сега. Имаше един малък проблем. Ама спокойно. Всичко е наред. Ще го оправим. Ще ти намеря... О, аз ще го оправя проблема. Някой ми Не е се гепа. притесняй. Казвам ти, някой ми е гепа тревата, иначе аз... Поправиш, бе. Ами как ще оправим проблема?